О, хора, бе! Здравейте, приятели на Pro Gaming BG, приятели просто на Pro Gaming. Това е един клип, в който само се ви каза, че тук главно се качвам клипове от таблет. Иначе се качвам как снимам на компютър, обаче се е с лошо качество, тъй като нямам програма за снимане на екрана. Обаче за жалост максимум мога да снимам по 3 минути, но иначе на компютър се снимам по 12, 13, мога до 30 да снимам, 40 ако трябва. Както виждате, имам доста игри, на всичките се снимам. Една от тях, която е много хубава, е Pixel Gun 3D, друга е Minecraft Pocket Edition. На нея няма да снимам, само геймплей. Epic, Angry Birds Epic. И да, това е. И хайде,